Корупцията е функция на американската политика в България. Те са тези, които назначават най-корумпираните, най-прокажените, най-продадените хора на най-високите места в държавата. Директно от американското посолство, от английското посолство и от германското посолство. В частност двете фондации държавни немски. И третата, американската, която е на държавния департамент. Америка за България. Това е всичко, което се случва в България. Това, когато отидете в болница, виждате тази политика на тези три посолства. Когато отидете в едно министерство, това виждате. Когато ходите по великите автомагистрали, това виждате. Когато виждате образованието в какво насипно състояние. Безплатното образование на България, което всичко се плаща. Даже занималните в София са 700 лева. Знаете ли от тази година? Първокласниците трябва да плащат 700 лева за занимални. При вписано в Конституцията безплатно. Откъде пари? С 1000 лева заплати на младите хора. Това е един грабеж, тотален, разрешен и държавно установен от тези три посолства. Това е истината. То официално излезе как е съгласувано с тях всичко, как всичко преминава през тях. Немските фондации, Сайдел и Конрад Аденауер, които правят архитектурата на българското правителство. Американското посолство, с което се гласуват всички лица, свързани с специални служби, МВР, армия и всичко останало. Външна политика. Това е България.